Училище за природата село Влахи, известно още и като екоцентър Влахи, се намира в община Кресна. Това е една дългосрочна инициатива, стартирала през далечната 2003 година с идеята да се възстанови старото училище на селото и да бъде превърнато отново в училище. Училище за природата в природата. С две основни функции. Образователна – предлага програми за екологично образование и демонстрационна – предлага устойчиви, щадящи природата практики. Така изглеждаше старата училищна сграда, която Сдружение CVS България започна да възстановява заедно с помощта на доброволци от чужбина и България. Основната ни цел беше да запазим стария вид на сградата, като използваме традиционни техники на строителство и природни материали. Това са първите кирпичени тухли, които направихме с доброволци в рамките на две лета, които се сушаха на слънце и в последствие бяха използвани за стените на сградата. В училището предлагаме еднодневни образователни програми за деца и ученици от 1 до 8 клас. Работим основно навън, чрез игри и забавления. Основният подход, заложен в образователните програми, е игровият. Чрез преживяване и игри децата учат за природата и тяхната активна роля в нейното опазване, както и хармоничното съжителство с нея. Освен образователни програми, училището предлага и различни тематични изложби. Първата изложба е посветена на костенурките – застрашени животни, които в кресненското дефиле се срещат доста често. Тук може да видите част от изложбата за костенурки. Отново, чрез различни игри, децата учат за живота на костенурките в природата. Могат да правят оригами, а в черната кутия могат да проследят какви са заплахите за тези животни. Естествена част от изложбата е картинната галерия, където децата могат да се запознаят с известни костенурки от приказки и детски филми и накрая за спомен да се снимат с известни костенурки, включително и костенурката на Чарлз Дарвин. Освен старите техники на строителство, училището е и модерно. Използва природни източници на енергия. На покрива има инсталирани соларни системи за топла вода и електричество. В бившия училищен двор сме започнали изграждането на зеленчукова градина според принципите на пермакултурата. Метод за устойчив дизайн на земята, основаващ се на екологични и биологични принципи, с цел намаляване на усилията и увеличаване на ползите. Един от демонстрационните елементи в градината е спиралата на билките, чрез която на малко пространство се постига голямо видово разнообразие на различни билки и растения. В спиралата растенията са подредени вертикално, следвайки зонирането в природата. Най-отгоре са сухоустойчивите, а най-отдолу са влаголюбивите растения. Каменният зид, който отделя градината от улицата, е направен по метода на сухата зидария. Дава възможност на малки животинки, насекоми, земноводни, влечуги, да преминават през камъните и да правят свои обиталища. Освен оградата от камъни, използваме и друг стар начин за ограждане – плетена ограда.
Като естествено продължение на нашата дейност и подпомагайки активно туристите, сме маркирали пътека от селото до границите на Национален парк Пирин. Благодарение на финансирането, осигурено от програмата за малки проекти на Глобалния екологичен фонд, успяхме да стартираме нашата инициатива. Проектът продължава. Все още има много работа. Имаме нужда от доброволци и от подкрепа. Затова заповядайте. Добре сте дошли!